Уважаеми господин Васич, уважаеми господин Божич, благодарим за присъствието на областния управител господин Чивич. Имам удоволствието да ви представя в общи линии съдържанието на проекта и неговите дейности. Най-напред искам да ви приветствам от името на Института за европейски ценности, което е водещ партньор на проекта, и да ви пожелая плодотворна работа. За мен беше голямо удоволствие да открием заедно електрическата централа и да започнем този сериозен дневен семинар. Главното наименование на проекта е енергийния потенциал на Западна Стара планина, както и устойчиво развитие на трансгранични район. Даваме, както си му е дъл номерата и номера на контракта, както и стойността на бюджета, който почти никой не може да ви каже точно, освен четоводителя и ръководителя на проекта. Това е една добра сума, която ние според бюджета и според изискванията на контролните органи инвестираме в четирите партньора, но най-вече в община Чипровци, където предстои да бъде открит соларен колектор и в училището в Пирин, където открихме като соларната електроцентрала. Преди около две години търсенето на партньори достигнахме до Димитровград и оттам до Пирот, за да намерим нашите партньори в лицето на техническото училище в Пирот и Асоциацията за развитие на района Западна Стара планина Княжевец.